Come on. Yeah. I grew low now. Don't you see me getting mad up, but she ain't my patient.
за мен признай, няма думи, няма край.
crawl home. Че до сега ти не ме разбра, че да си с някой не е игра. Знаеш много ясно, имаш мен, но имам ли те, аз се чудя всеки ден. Thank you.
Добър вечер. Ние сме Southwick. Не, не беше всичко това. Ние сме Александър Славчев, Симеон Петрунов, Деян Илиев, Михаил Филипов, Волен Милчев Булаян, Денис Попстоев, аз съм Тромбови. Много се радваме, че сте тук. Това е последния ни... Не, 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 не толкова тъжно. Да. И... Пепе, ти си бог. Това ни е последния концерт, но не е последния ни концерт изобщо. Това ни е последния концерт за сезона, защото все пак трябва и ние да запишем някакъв албум, нали, най-сетне. И така, надявам се много хубаво да си прекарвате, защото ние си прекарваме много хубаво. Деян Илиев, моля ви се. Thank you.
Добре, до тука с естрадата, сега почва фънкито. Не се радвате достатъчно много. Не, не, не ви чувам. Абсолютно не ви чувам. Аре сега много силно всички да изкрещите Southwick! Не, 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 Southwick. Доста по-шумно ще трябва да изкрещите Southwick. Ама не само семейството. И публиката. Аре, моля ви се, Southwick. Добре, сега вие, дали сте по-добри? Ей, те са от към семейството. Аре са пак. Аре са всички.
става. Shake your shoulders, yeah, you, yeah, yeah, you. Yeah, yeah, shake your booty. A good girl, yeah, wah. Good Lord. Така това парче се казваше Booty Song. И е писано за Денис. И следващо така кофе шоп е дело на тази госпожица. Диан Илиев. Моля, аплодисменти за него. We'll be right back.
So why do you we make it fucking? So shake yourself, watch yourself, shake yourself. Show me what you're gonna be, shake yourself. Watch yourself, shake yourself. Show me what you're gonna be, shake yourself. Watch yourself, shake yourself. Show me what you're gonna be, shake yourself. Watch yourself, shake yourself. We make it fucking, huh? Come on, huh? Make it fucking, we make it fucking. Go and make it fucking good. We make it fucking. So fucking good. We make it fucking. That's all I can.
that's all I can do. What did you say now, eh? What did you say? What did you say now, eh? That's all I get. That's all I can do, yeah. Come on. That's all I can. That's all I can do. What did you say now, eh? What did you say? What did you say now, eh?
All boys and all girls coming at the party. There is a problem with the music, we gotta get about it. Me a son is born to not make sure you're gonna love it. The bass is so strong so you can feel that boom, boom, boom. You want the board, me say no, me secure. So come here, don't you run away, the vibe is pure. There is no matter, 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 matter who you are. We are no material and we not believe in a dua. Smoke, smoke, good marijuana. That'll be good for you. Smoke, smoke, ring ganja, ganja. And you will find the truth. Smoke, smoke, good marijuana. That shall be good for you. Smoke, smoke, we ganja, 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 ganja. Wah! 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 What did you say now, eh? What did you say? What did you say now, Така, поне следващото парче е последно, трябва да си кажем нещо много важно. Първо, ние подкрепяме I Can Too, което е много важно, защото трябва всички да го правим. И понеже Дани ще ме набие, ще ви кажа само, че там има щанд, чрез който може да ги подкрепите и може да научите повече на сайта, който ще видите там. Съжалявам, много съм неподготвен. Иначе, ние ще се видим за един последен път в София на A2 Jazz фестивал, който се провежда за втора година. Тази година под заглавието Soul в Америка. И ние ще свирим на 30 юни. Точно така. Данислава Тошкова, моля аплодисменти за нея. Окей, надяваме се да сте чули следващото парче. Come on! Time with me. Look, look into my brown eyes. Do you see it too? I think I'm losing my own mind. Cause I wanna be next to you. I'm crazy, crazy, crazy about you. Girl, come and kiss me. I do what you gotta do. So be my senorita. Be the girl with me. Won't you be my golden lady? Are you gonna be the one for me? Come on, smile now. Let's talk about you and me. Be my senorita. Clap your hands, everybody, everybody, clap your hands. Clap your hands, everybody, everybody, clap your hands. And clap your hands, everybody, everybody, clap your hands. Clap your hands, everybody, everybody, clap your hands. I said one, I said drums, I said one, two, three, clap your hands, everybody, everybody, clap your hands. Clap your hands, everybody, everybody, what it makes it. Clap your hands, everybody, everybody, clap your hands, clap your hands, everybody, everybody, clap your hands, come on. Don't be jealous, don't be shy, I will make your body fly. Let the butterflies in your belly, let my mind in the sky. So make it funky, and be my funky woman. Would you groove your body for me, cause I'll play my role for you. So be I, be my senorita, be the girl for me. Would you be my golden lady? I ain't gonna be the one for me. Come on, smile now. Let's talk about you and me. Be my senorita. Be the girl for me. Would you be my golden lady? Go now, let's go.
wanna see her shine smile. I wanna see her keep shaking. I wanna see her dance now. Would you do some love making? Please, I'm thinking. No, I don't know what to do. I'll just play my song for you. So be my senorita, be the girl with me. Would you be my golden lady? Are you gonna be the one for me? Come on, smile now. Let's talk about doing me. Be my senorita, be the girl with me. Would you be my golden lady? Are you gonna be the one for me? Come on, smile now. Let's talk about you and me. Get it to the end. Come on. Wah. Oh, oh. Това беше от нас за сезона. Да. Е, ще трябва да понапънете още малко за същото. Още. Е, много сте мили, бе. Не трябваше. Да викнете и за още някой, Бянка. Тази седмица ни взеха едно интервю, където Бянка е главно действо лице, точно защото винаги седи отпред и танцува. Така че сега имате много голям шанс, тъй като ви снима телевизия, която се казва Livebox. Така че мога да заповядате тук, това е последно парче, може да танцувате всички. Всички, които сте и вие там, чувствайте се добре дошли, няма никакъв проблем. Така че поне семейството моля да дойда тук сега. Не. Няма лошо, спокойно. Така, това е Александър Славчев, който ви държи ритъм гитара цяла вечер. А това е Михаил Филипов и неговия кибър звучи е така. Ето това е Бянка, да. Това е Дани. А това е Диан Илиев и барабаните му звучите и така. Come on, go! Човека, който най-много искат да ни отмъкнат и ние не си го даваме, Симеон Петрунов. Ето защо. Този човек трябваше да си избере чорапите преди да дойде. Така че много силно за него. You won't get me now, you won't get me now, you won't get me now. Я почесим и тема и то. 1, 2, 3, come on! You won't get me, cause I'm faster. You won't back me, cause I'm the master. You won't get me, cause I'm faster. Cause I'm faster, you won't get me. Cause I'm faster, you won't fuck me. Cause I'm the master, you won't get me. Cause I'm faster, you won't fuck me. Cause I'm the master. You won't get me. Cause I'm faster, you won't fuck me. Cause I'm the master. Много шум за Михаил Филипов.
Alex Walsh. Thank you.
I got the power in my soul. I got the power.
I got the power in my soul. I got the power. I got the power in my soul. I got the power. I got the power in my soul. I got the power. I got the power in my soul. I got the power. Só se vê. Саутвик. Много ви благодарим, че сте тук. Много благодарим на всички вас, които идоха на всеки един концерт през годината. Искаме много да благодарим на Ради, който е направил звука тази вечер. Моля ви се, много шум за него. Искам много силно да извикате за Дани, която е направила почти всичко, което имаме. Освен звука. Волен Милчев. Михаил Филипов. Деян Илиев. Симеон Петрунов, Александър Славчев, Денис Попстоев, аз съм Тромбови. Много силно искаме да извикате за Мартен, който пуска всеки път като следим от тук и най-голямата фънк сила. Благодарим много. Ще бъдем.